Има една енергия, по-значима от сила, богатство или знание. Това е вниманието. Каквото контролира вниманието ни, контролира и живота ни. Енергията ни отслабва, когато вниманието ни е разпиляно, защото по този начин я пилеем безконтролно. Хората не избират мислите си, те ги наследяват. Гледат на където им е казано да гледат. Желаят това, което са научени да желаят. И бъркат разсейването със свобода. Това, върху което се фокусираме, ни става навик. Навика ни се превръща в характер. Характерът ни става съдба, защото по този начин сменяме вибрацията си, сменяме нашата честота. А в живота не получаваме това, което искаме, а това, което сме. Вниманието ни никога не е неутрално. То или прави по-силен умът ни, или бавно го разгражда. Страданието ни обикновено започва, когато се фокусираме върху неща, които не можем да контролираме. Хорски мнения, развръзки на събития и така нататък. Важно е да връщаме вниманието си към настоящия момент и то не като вид бягство, а като дисциплина. Накъдето е насочено вниманието, натам ще поеме и нашата идентичност. Също така и нашата енергия. Неспокойният ум не може да познае себе си. Разпиленият ум не може да остане свободен. Такъв ум няма защита от влияния. Човек, който не може да запази вниманието си, не може да запази стойност, не може да запази истина, не може да запази посока. Затова възможността да имаме внимание трябва да бъде изградена умишлено и съзнателно, чрез ограничаване, чрез повторение, чрез тишина. Вниманието идва преди избора. Преди да решим в какво да вярваме, ние решаваме какво да забележим. Преди да действаме, ние присъстваме. Възстановяването на вниманието е първата стъпка към самообладанието. Защото човек, който контролира вниманието си, управлява своя вътрешен свят. А човек, който управлява вътрешният си свят, не може да бъде лесно управляван от външни обстоятелства. Внимавахте ли? А ще внимавате ли и занапред?